Да, точно те. Васка ще гледа малко, защото най-много въже, брат. Дърпай го с всичко слава. Тук на къде тръгне към скингерата? Полека, полека. Ще иде върху твоите. Ще иде много Ще на другото въже, Василя. Ако отиди, оттам. Оттам. Не, не, тук е Спей рибата, чакай, ако се е закачила. Не се е закачала, не се. Не, добре, не го пускай, добре да се откачи. Добре, горе е рибата, не е закачала. Полека, спокойно. Да, Не го дай там, Василя, не го дай там. Дърпал го, дай от тук, ако искаш пак някъде да ги. Добре, добре. Тук е. Иди нататък, Гош. Той не може да те... Иди по-търка, Василяна. Иди нататък, излез до шавар. Нищо трябва, той ще излезе. Като види до брега ще излезе. Иди нататък. Той не се навирва. Шавара влезе край. Той ще избяга, той не влиза ръчует, той не влиза амура, не се пресне. Спокойно, виж как ти ще Полека, полека. Отпусни леко да не ритне. Не го гони скепа, стой скепа мира. Стой мира скепа. Спокойно. Да си пол. Спокойно, Чакайте, чакайте. Спокойно. Сгори кепата, бе. Рибата е наша вече. Ай, честито, чета. Тук гледай мене, Гошо. Кажи честито. Ай, честито на всички. Рибари, дето разбират от риба, да? живи и здрави, Ай, майко, че се оплетах тук. Ай, честито. Аз имам през цялото време, аз вътре във водата навсякъде. Бом, ще иска се кепа, чакай. Ще направите балата. Кажи Васко. Хвани го отдолу, нави го и го. Държато е, Васко, остейте върите за фаре тук. Ало. Помогнете. Върите навита тя. Ало. Георги се ги научи вече, те си ги варя. Полека, полека, полека. Полека. Какво стане? Спокойно. Кой ще кажете? През цялото време, братле. Лабало няма. Това да не очаква. Това не е монтаж. Това е реалити шоу. Кажи Тани. Ето го става. Сега точно, Имам кеп, бе, чувствам в неговете са. Същия. Поне 24-5. Прося 20 и скъса ли го? Не, ще скъса. Натиснете го да не мърне. Чакай. Шпани водата. Бат Гошо, фани. Чакай, отети на Бат Гошо. Да не се цапам. Откачи ли са? И защит. Откачи? Васко и ти кът мене засече, братле. Не го трасна силно. Абе, не иска много силно. Не е от засече. Просто аванса, брат. Дърпам да. Снимам, не май тако разговаряте. Политиката е по-точна да бе. Леко. Старгейт, вратата. Магнитото е. Чакай. Брат, има. Много трудно да е на целият тази врата. Най-малко хора може да го Нали? Сигурно. може да го целвате на менчена. Къде отидете? Дайте рибата! Сега да беше Гошо, сами ще дадем никак, ще му чуби главата. Снимаш ли? Да. Айде, пащай. Тук ни 20, братле, пак. Да, 20. Нагоре от 20. Извиняй. Много тежи, аз не мога да го дигна с кепа и бас. Документира ми 12, 12, 2009, 12, 32. Уловът е успешен. 2 кг и половина риба с по-голям размер. Ужасна е. Работата е сериозна. Който не може да фаща риба да се учи. И то се по-малък като сметнеш. Малък. Малък, ама. Айде, сега още един за после. Добре.